Намираме се на землището в село Мадан. В момента се намираме на масово поле, на което е засят хибрид Неоралис Ароматик. Аз се казвам Елица Владова и съм представител на фирма Пивел. От миналата година решихме да смениме хибридите, които използвахме. Искахме да видиме и други възможности, които да са добри, естествено да отговарят и на нашите климатични условия. Също така, поинтересувахме се от опитът на наши колеги и останахме с много добри впечатления от много техни полета. Изключително доволни бяха фермерите, тъй като имаха изключително добри добиви. Препоръките ни бяха насочени към слънчогледовия хибрид Ароматик на фирма Euralis. Колегите бяха доста доволни най-вече от общата масленост. След сеитбата при нас на слънчоглед, ние имахме възможността да наблюдаваме във всяка една фаза от развитието на слънчогледа, как се справя той, въпреки надвишаването на сеитбената норма, която бяхме заложили, растенията се справиха отлично, изключително мощни в растежа си. Също така питите са средно големи, с много добро осеменяване на питата навсякъде в нея. И също така мога да кажа, че сме изключително доволни до тук на полетата, това, което сме видяли. Приложени са всички растително-защитни мероприятия по отношение на плевели, на заболявания, както и сме приложили необходимото хранене на културата. Искам да подчертая, че питата от центъра към периферията е напълно наляла, което е изключително важно и би дало един висок добив. И също така има изключителен хабитус, много добър през цялата вегетация на слънчогледа. Очакванията ни за жътвата са естествено високи добиви и съответно, ако сме доволни от това, което видиме, разбира се, бихме повторили пак използването на този хибрид и за следващата година и бихме го препоръчали на много други фермери. Намираме се в землището на село Мадан, област Монтана. На гости сме при любезните домакини от фирма Пивел. Повода да сме тук е да направим обследване на полета засети с хибрида на фирма Euralis Ароматик. Хибрид Ароматик е хомозиготен, толерантен на хербицида експрес. Среднорам и лично за мен е в тази група на средноранните хибриди. Той е номер едно и безспорен фаворит. Отличава се като изключително мощно, здраво растение, с много добре развита коренова система, едри пити над 25 до 30 см диаметър. Освен това, височината му достига до над 180 см. Той е устойчив на синя китка от раси А до G. Изключително подобрена генетика, разбира се, толерантен е и към икономически важни болести при слънчогледите. По принцип притежава изключително висок добивен потенциал. Това е хибрида с много голяма масеност, над 50%. Препоръчителната гъстота, която ние препоръчваме за изсяване, като бройки растения на декар, са за благоприятни условия и добри почви от порядъка на 6000-6500 растения. Тук в момента виждаме, че имаме бройки растения над 6800 и това по никакъв начин не му е повлияло на хибрида. Виждаме каква е височината на растението и едрината на питите. С успех може да се отглежда както на по-бедни почви, там вече
нали, с по-малко бройки растения, от порядъка на 5000-5500 растения. Хибрида ароматик е устойчив на екстремни засушавания, което го прави много успешен за отглеждане в цялата страна. Височината на растението достига до 180 см, дори и малко повече, а диаметъра на стъблото до 5-6 см, което го прави изключително стабилен и не се прекършва и е устойчив на полягане, въпреки едрата пита, която притежава. Сигурен съм с качествата, които той притежава, това ще бъде пазарния лидер за следващата година.